в края на една трудна година правим първа копка на рекултивация на депото за неопасни битови отпадъци в община Чирпан. Това ще е втория голям проект, свързан с екологията на нашия град, на нашата община. Тази година ние завършихме успешно проекта за изграждане на пречиствателна станция за отпадни води. Само преди две седмици тя получи акт 16 и след дни ще бъде предадена за управление и стопанисване от ВИК асоциацията в Стара Загора. Аз използвам случая да благодаря на госпожа Микова, на екипа ѝ, за това, че асоциацията реагира много бързо, оказа ни абсолютен съпорт по отношение на това да приключим този проект и Чирпан да се похвали с една модерна изградена пречиствателна станция за отпадни води. Това е първият голям проект, реализиран към Министерството на околната среда и водите. През лятото успяхме да защитим и да подпишем договор за рекултивация на нашето депо. Използвам случая да благодаря на господин Танев, на целия екип на депутатите и на областното ръководство на ГЕРБ. Без тяхната методическа помощ, без това, което свършихме в първите месеци на годината, днес нямаше да сме тук и нямаше да стартираме този проект. Той е изключително важен за нашия град, защото така иначе сроковете на Европейската комисия по отношение на закриване на депата драматично вече изтича, да не кажем, че много от общините изоставаме. Сега ще трябва да наваксаме така, че да приведем закритите общински депа в вид, в който го изискват европейските стандарти и нормативната база. Аз се надявам, че строителя, който ще изпълни обекта, ще смогнем. Аз съм поел личен такъв ангажимент преди няколко дни пред министъра на екологията, че ще се справим по-бързо, отколкото крайния срок, който е в края на май. Надявам се до март, април най-късно да сме приключили, да минем техническата рекултивация и след това да вървим към зелената рекултивация, вече към залесяването на депото. Наистина сме в края на една много тежка година. Тежка година, изпълнена с предизвикателства не само за нас като общество, но и за цяла Европа и за цял свят. Хубавото е, че в тази година успяхме да покажем, че когато работим заедно, както каже госпожа Микова, когато имаме цели, които имаме да постигаме, ние вървим и работим за тях. За пореден път в Чирпан през тази година ние откриваме даден проект, даваме началото на даден проект. Нещо, което за съжаление назад годините бяхме пропуснали. Надявам се за напред винаги да върви по същия начин ръководството на община Чирпан. Естествено с наша помощ, с помощта на областната управа, ние ще помагаме за това да развиваме регионите си. Защото като кметове, като областни управители, като народни представители, ако искаме да имаме силна и здрава държава, ние трябва да имаме силни и здрави региони. Бъдете здрави! В името на Отца и Сина и Светия Духа, в името на Отца и Сина